Ребека Занети. Усукан. Глава първа. Усмивката на вълка загатваше за опасност. Дори в човешка форма Терент Вилкс е бил мъжко животно. Маги отпусна рамене и се отпусна на цветния стол в официалната приемна. След като е живяла с опорити вампири в продължение на десетилетие, тя поне е знаела как да изглежда твърда. Въпреки, че пеперудите танцуващи през стомаха й и се присмиваха. Тя примигна и въздъхна в това, в което се надяваше, че звучи като скука. «Най-накрая си там, където те искам, нисък!» И груб глас на Теренс отскочи от пукащата каменна камина. «Е, предполагам, че е твой ред», каза тя, повдигайки брадичката си. Да му напомня за спора, който са водили пет години по-рано за това, дали да живее с вампири или с въркулаци, вероятно не е било разумно, особено след като е приключило с това, че той е целунал. Но мъдростта е за женчовци. Макар да не беше толкова силна, колкото Терент Вилкс, смъртоносен войник, тя все пак беше жена, която можеше да се превърне в опасен вълк за две секунди. Човекът трябваше да разбере този факт. Тъмните му очи потъмняха още повече. Проснат на подходящ стол, той претовари плата. Всъщност, той претовари малката стая. Моля, разберете, че се съгласих да ви позволя да живеете в имението за гости на пакети. Стига да сте на разположение, когато е необходимо. Позволи. Маги не мислеше така. Свободен. Да. На разположение на нашите лекари, на разположение на събарящата се глутница вълци и на разположение на... Аз. Бавно треперене се спусна по гръбнака и завърши с взрив от топлина. Двойното значение трябваше да е ядоса. Но, не! Тя срещна погледа му без да трепне, отделяйки момент, за да го изучи. Гъста черна коса се плъзна назад от лицето, което премина от грапа в довнушителен. Остра челюст, високо чело, пронизващи очи. Фактът, че се е разхождал сред хората, я шокира. Не можеше да бъде нищо друго, освен вълк. Той носеше обичайните си скъсани дънки и избеляла тениска, очевидно без да е направил усилия за нея тя прочисти гърлото си. Вярвам, че кралят на кралството поиска автономия за мен, ако посети щаба на вълчия шифтър. Кралят вампир ръководи коалиция от шифтъри, вампири и вещици, които се обединяват, за да се борят с демони, както и с корджаните, зла вампирска раса. Той е осигурявал защита на маги през последното десетилетие и тя му е била длъжница. Така че Шет се съгласи да посети щаба на вълчия шифтър и да направи малко разследване за него. Веждите на Теренс са извити. Докато разярената глутница и много други глутници за смяна на вълци са подравнени с царството, вампирите не диктуват как да живеят вълците. Ако беше живял с вълци, вместо с вампири, щеше да знаеш това. Не отново този стар спор. Знаеш защо исках да остана с вампирите? Защото те спасиха Терент. Издиша бавно. Да, преди. Десетилетия Шет беше отвлечена от курджанците, експериментирана и след това спасена от вампирите. За съжаление, експерименталните лекарства, инжектирани в системата й, са довели до пълна загуба на памета. Не помнеше нищо от живота си преди 10 години. Дължа живота си на краля и неговите братя. Разбирам гласът. Натеран се, нежен. Все пак е хубаво, че си тук сред собствените си хора. Най-накрая. Шет се среща с Терент преди няколко години, когато Хет се опитва, безуспешно, да я върне на вълците. Очаквам с нетърпение да се срещна с други вълци, независимо. От истинската причина да бъде в щаба на вълчия Шифтър. Добре, Терент. Пъхна пръсти под брадичката си. Следващата седмица ще имаме вакцинации. Актуална ли си? Да остава само един тя. Мразеше игли и се страхуваше да получи третата и последна вакцинация. Корджанците бяха създали ужасен вирус, който превърна мъжки шифтари във въркулаци, безмозъчни убийци. Вирусът превърна женски шифтари в хора. Беше създадено лекарство и всеки шифтър се нуждаеше от три инокулации в рамките на три години, за да бъде трайно иммунизиран. Чух, че може да има проблеми с серома. Да, някои от флаконите са били саботирани. Не се притеснявайте, ние сме на него, както и тя. Някой се е занимавал с вакцинации на шифтър и тя е търсила саботьора. Но за да направи това, тя се нуждае от автономия. Ти обеща на краля, че ще имам свобода, ако посетя вълците. Терен се намръщи. Кралят изпрати Джейс Кейрс с теб, за да се увери в това. Маги въздъхна. Братът на Кинг, Джейс, бил нейн приятел и тя била благодарна, че я придружил до щата Вашингтон. Искаше да се махне от вкъщи за известно време. Джейс няма да е тук дълго. Скоро ще излезе сам. Знам. Използва хижата ми в Сакс Маунтин. Районът е напълно изолиран. Изолацията за Джейс може да не е най-добрата идея. Тя отвърна на още една въздишка. Вие не ми отговорихте за способността ми да идвам и да си отивам както избера тук. До сега ти съдействах и вече оставих докторите ти да ме ръчкат цяла сутрин. Оценявам вашето сътрудничество. Нашите лекари разбират физиологията на вълците по-добре от вампирските лекари, така че трябва да разберем повече за загубата на паметта ти утре. Вампирите се опитваха да разберат какво са причинили наркотиците на мозъка и в продължение на 10 години. Тя се съмняваше, че лекарите вълци ще бъдат по-успешни. Маги изучаваше Терент какво искаш от мен? Мълчанието му бе изпълнено с напрежение, с нещо, което е съживило тялото й. Искам да си спомните за мен от преди да ви отвлекат преди 10 години. Дъхът й заседна в гърлото. Гъделичкаше кожата й. Фокусирането се превърна в предизвикателство. Поемайки дълбоко дъх, тя мислено преброи до 10. Когато се отпусна, раменете й се наведоха. Тя нямаше спомени за живота си преди вампирите да я спасят от ада. Познавала съм те. Да. Тя се намръщи. Колко добре. Той вдигна рамо. Много добре. Тя се изкашля. Искаш да кажеш. Ние, ах. Да, никакво. Изражение не премина през лицето му. Раздразнението се плъзна в нрав. Нищо чудно, че усещаше такава странна връзка с него. Тя издиша. Добър ли съм или какво? Устните му се присвиха. Забавлението изпълваше очите му. Да, и ти беше умен задник, което очевидно не се е променило. Покриването на очите с ръце нямаше да помогне с нищо, но идеята беше изкушаваща. Значи съм уличница? Той сумтя. Не, не си уличница. Бяхме много повече от свалка за една нощ. Сърцето й се сви. Много повече. Да? Защо по дяволите й каза това чак сега? Значи сме ухажвани. Той се засмя. Не точно. Следяхте месеци, преди най-накрая да те настигна. Инстинктите и започнаха да жужат. Следиш ли ме? Да, първоначално. Защо? С какво се занимавам, скъпа? Попита. Тихо. Вие сте в съвета на Банес. Съветът? На тримата въркулаци претърсил земята, за да унищожи въркулаците, които били луди зверове без мозък. Те живеят, за да убиват. Вие преследвате въркулаци. Ловувам, каквото трябва да се лови, тонът му изстреля адреналин във вените й. Преследвал ли я е, но след това те се сближиха и той не си направи труда да го спомене през последните 10 години, докато Шет се опитваше да си възвърне спомените. Токчетата й се забиха в дебелия килим, в случай, че й се наложи да скочи за безопасност. Реалността я е удари в лицето. Въпреки, че Шет е тренирала с вампири от десетилетие, няма начин да надхитри вълка не можеше да го свали без оръжие. Аз? Щупено стъкло. Тя скочи, само за да може Терент да я блъсне в килима. Паниката изпълни с кимтенето й. Първо се удари в раменете, после в краката. Въздухът излезе от дробовете й. Той се протегна върху нея. Тя го притисна към гърдите му и той оталожи тежеста си, като я притисна. После пъхна глава във врата й. Светът експлодира. Тя изкръщя, стискайки ризата му. Умът ти е замъглен. На уси се завъртя в корема й. Силни ръце я сграбчиха за раменете. Издърпаха я нагоре и през една пълна смъгла стая. Тя се препъна, мозъкът й се обърка, сълзите замъглиха зрението й. Наведена на кръста, тя му позволи да я носи наполовина и наполовина да я завлече в съседната трапезария. Той ритна вратата зад тях. Мъжки викове изпълниха следобеда. Терен тя бутна в стол с твърда облегалка завъртя се и дръпна на пода порцеланова закачалка от масивен дъб. Стъклените врати се отвориха и порцеланът се разля, разбивайки се на парчета, но е блокирал вратата. Някой се е блъснал в тежкото дърво. Кристал излетя от падналия хъч, теран си зръмжа, въртейки се към нея. Добре ли си, момиче? Главата й подскочи. Тази брога. Тя чу това в сънищата си. Не, ти? Да, кръв. Потече от рана под дясното му око, и той я е избърса с размах на ръката си. Проблясваха точки във видението й, гаделичкаше гръбнака й, буче не изпълни ушите й. Не можеше да диша, тя не можеше да вижда. Жлъчката пропълзя в гърлото й. Той пъхна главата й между коленете й, разтривайки я от врата до опашната кост. Дишай дълбоко, вълчо, дишай дълбоко. Вдишваше и издишваше, точно както вампирите я бяха научили. Добрият въздух влиза, лошият излиза. Няколко пъти. Накрая се отпусна и погледна нагоре. Съжалявам, все още имаш панически атаки. А. Терент падна на задните си части, за да срещне погледа й. Да, тя преглътна. Не толкова често обаче. Това е добре, усмивката му някак я стопли. Добре ли си сега? Да. Добре, изправейки и се, той я е дръпна от стола, за да застане зад него. Миризмата на мъжки гаделичка се тивата й коленете й трепереха. Тя поклати глава. Какво става? Той затвърди позицията си. Флаш граната. Копелета той. Потърка брадичката си, втренчи поглед в покритите с марля прозорци. Те ще дойдат по този начин. Кой? Ревът изпълни деня. Тръпки се стичаха по гръбнака й. Какво по дяволите беше това? Терент се обърна към китайския хъч с наведена глава и слушаше. Силни удари и викове на болка отекваха отвъд вратата. «По дяволите, Терент!» Си поедах и посегна към хъч, вдигайки го с една ръка, за да го избута от пътя. «Стой зад мен!» «Няма проблем!» Не искаше да се среща с онова, което издаваше този звук. Терент отворил вратата, подканвайки тялото си да удари. Димът се филтрира. Навън вампирът Джейс Кейс се бори с трима мъже, които се движат твърде бързо, и се бият твърде добре, за да бъдат хора. Но те не миришеха на шифтери, вампири или демони. Как така не миришеха? Маги поклати глава. Като вълк шифтер, тя имаше отлични сетива. Трябва да ги подуши. Терент побърза да се бие. Миризмата на вълк изведнъж стана непреодолима. Какво за бога? Дали паническата атака по някакъв начин е повредила носа й? Джейс изсъска, като се обърна, за да хвърли един човек срещу камината. Терент изръмжа ниско и отблъсна един от мъжете далеч от приятеля си. Движеше се толкова бързо, че въздухът изкочи. Разбили са антична масичка за кафе, разбивайки я на парчета. Терент удари мъжа няколко пъти в челюста. Момчетата се удариха с глава в пода, а очите му затръшнаха. Джейс хвърли последния натрапник обратно през ещия прозорец. Изправяйки се на крака, Терент огледа мъгливата стая. Бавно, мускулестият му гръб се отпусна. Една слаба свирка му се изплъзна, дори когато той се наклони към нея, отчасти предпазвайки я. Маги свира мене и отпусна трепереща длан върху набъбналия си стомах. Джейс Кейс стисна юмруци в центъра на стаята. Зъбите му бяха смъкнати, ръцете му бяха покрити с кръв. Очите му се въртяха в див, метален, вампирски зелен цвят. Маги стилет. Бедният Джейс направи този лутрев. Тя се промъкна към него. Терент я сграбчи и я дръпна настрани. Не, стой тук. Джейс пое дълбоко дъх и зъбите му се отдръпнаха. Очите му се върнаха към нормалния си цвят. Имахме посетители. Очевидно, Терент се фокусира върху човека в безсъзнание до камината. Още диша. Джейс извъртя рамото си, като силно го дръпна обратно в права линия. Аз съм повреден, неунищожен. Няма начин да го убия. Преди да можем да го разпитаме, Маги се втурна към Джейс и докосна ръката му. Ти не си нито повреден, нито унищожен. Усмивката му не стигаше до зашеметяващите му очи. Вампирът беше на повече от три века, но изглеждаше на 25. Докато не го погледна в очите, те показаха мъчението, пред което е изправен, докато е държан в плен и измъчван от демони. Благодаря ти, Макс, той, побутна в безсъзнание вълк с бутуша си. Маги ли преследват Терент? Гласът на Джейс спадна до тон, изпълнен с предупреждение. Току-що пристигнах във Вашингтон, маги. Погледна разрушената стая. Преобърнати мебели, остъргани тапети и щупени лампи покриха пода. Никакви вълци не могат да ме преследват. Точно така, Джейс. Погледна Терент. Добре ли си? Терент кимна. Добре той. Да се намръщи на сега татуираната си риза съсипах си хубавата риза. Маги започна. Това ли е хубавата ти риза? Веждите му се повдигнаха. Да, беше без разкъсване, може би е направил усилие преди да я види. Тъжно, някак жалко в мъжки начин усилие. Но усилие не без значение. Тя му се усмихна. Объркване покриваше чертите му. После се обърна към Джейс. Добре ли си? Да, Джейс. Мърмори. Кой ни нападна? Терен си отраска брадичката. Не познавам нито един от тях, но определено са вълци. Съзнанието бръмчеше във вените на маги. Как може да са вълци? В началото не можех да ги помириша. И изведнъж техните аромати изпълваха стаята. Вдигна голямо рамо. Хе-ме-ме-ме това не беше предстоящо. Маги потупа крака си. Вие сте председател на съвета на Банес. Не познавате ли всички? Не той бутна сваления човек по-силно от Джейс. Познавам хората в тази област. Някой друг ги е изпратил, нямам представа как са разбрали, че си тук. Главата на маги се изправи. Защо вълците ме преследват? Какво става, Терент? Джейс, попита не толкова любезно. Вълкът си намести челюста. Маги се отърси от гнева си. Очевидно аз съм голяма оля уличница, която е чукала вълчето момче в безсъзнание преди 10 години и това звучеше като повече от веднъж жега. Изпълни лицето й. Джей се обърна към Терент. Обясни. Докато маги не си спомняше никакви вълци, инстинктът ти крещеше в главата, че завиването е лоша идея. Изключително лоша идея. Очите му светнаха по-горещо от черно, челюстта му се стегна и нещо опасно танцуваше по кожата му. Но какво пък? Той ме преследваше в продължение на месеци, знаеше всичко за мен, а след това стана изцяло плъцки с мен. От години знае кой съм и не е казал тя. Затръщна двете си ръце на бедрата си и пристъпи към него. Време е да си призная. Джейс изръмжа ниско. На краля няма да му хареса мълчанието ти, Вилкс. Не отговарям пред брат ти, Херс, отвърна Терент. Напрежението преряза мъглата. Маги въздъхна и се вмъкна между двамата разярени мъжки. Нека всички си поемат дълбоко дъх. Те са съюзници и трябва да действат като такива тя. Стисна ръцете си. Съветът на Банес не отговаря пред никого, но те са част от кралството и ние работим като екип. Мъжете продължаваха да се блъскат над главата й. Джейс е позиция. Коя по дяволите е тя? Ноздрите на Теренц се възпалиха. Бавно извърна глава, докато погледът му не прониза магите. Приятелю! Глава втора! Маги избяга! Чисто и просто, тя обърна опашка и се изплъзна през къщата и през задната врата. Миризмата на хъкъл бери се удари първа, после плъзгането на залязващото слънце. Тя разчисти груба, каменна ограда с едно препятствие, тичайки към прохладната гора. Слава Богу, къщата за гости беше близо до дърветата. Дори в човешка форма, гените на вълка на магии позволявали да види, как светът проблясва ярко. Ярки цветове, приглушени тонове, живот. Пръстът ти се заклещи в скала и едва се удържа да не падне. Ръцете й се раздвижиха и тя възвърна равновесието си. Тя тичаше, докато дъхът ти се задъхваше, коленете я боляха и умът ти се проясни. Приятел, няма начин. Идеята я заинтригувала и ужасила. Чи в тосал се е стерентвилкс? Не, не е възможно. Тя познаваше тялото си и нямаше следи по кожата няма следи от ухапване, които да показват, че е имала партньор. Че принадлежи на някого. Тя не принадлежи на никого. И по дяволите, ако не боли, маги спря и позволи на слънцето да я е изкъпе. Няколко дълбоки вдишвания изостриха фокуса й. Зад нея се прокрадна една горичка. Така че тя направи това, което всяко уважаващо себе си животно би направило. Тя се покатери на едно дърво кора нарязани в ръцете си и борови и глички забодоха в косата си, но тя направи изкачването към върха. От нейната гледна точка тя можеше да проследи мъжа, който тичаше по пътя й. Той си заряза обувките. Интересно. Терент спря, главата му беше обърната нагоре, ноздрите му плъмтяха. Бавно, той се наклони към страната на дървото й и наднича. Живееш с котки твърде дълго, живея с вампири, разбира се, най-добрата и приятелка беше котешки Шифтър и бяха живели заедно известно време в Нола. Но сега тя живееше с Фаунт. Той поклати рошавата си глава. Вълците не се катерят по дърветата. Току-що го направих тя. Избърса жилищите си длани върху накъсаните си дънки. Той изрита хлабавата кора от голите си. Много мъжествени крака. Ти направи бъркотия. Котката не би оставила доказателства. Какво значение имат доказателствата? Можеш да ме помиришеш, вълчо. Дървесните кури и пътеките нямат значение. Можеш да прикриеш миризмата си, той погледна долните клони. Точно като трите вълка в къщата, тя спря и след това грабна най-близкия клон за баланс. Наведе се, тя го огледа. Какво? Слез долу и ще ти кажа нисък, дълбок. Гласът му се промъкна под кожата и до нейния пол, установявайки се точно. Тя преглътна два пъти. Зърната и се втвърдиха и заплашиха розовия и сутиен. Човекът беше опасен на твърде много нива. Не трябваше да се съгласява на тази мисия. Дори и за краля. Не. Не ме карай да дойдат и да те взема орденът. Издържа охапване. Не си ми приятел клонът. Под нея се пропука. Дълбоко ръмжене изкочи от Терент. Той извади снимка от задния си джоб. Дори и от разстояние Маги можеше да различи фотографиката на нея и Терент, усмихнати в камерата, прегърнали се един друг. Тогава косата й беше много по-дълга. Тя преглътна. Изглеждаха близки. Ние се познавахме. Да, той посегна към един клон, само за да го изпусне и да грабне друг. Остата му се изви в болезнена гримаса. Слез долу. Сега. Чакай малко. Охапа си устната. Големият лош вълк се страхувал от височини. Мисля, че трябва да дойдеш и да ме вземеш. Той замълча, погледът му пронизваше през нощта. Ако трябва да дойда и да те взема, малко вълче, ще съжаляваш. Тя се наведе, за да седне на дебел клон, размахвайки краката си напред-назад. Чакам пеещият. И глас изпълни гората. Върни се по-близо до дървото. Отсече той. Ред премина през кулите му. Накарай ме тя. Се отдалечи от багажника, краката й висяха, ръцете й бяха наклон над главата й. Това беше най-забавната барака от много време на сам. Подяволите, маги. Кажи ми истината или ще започна да се люлея от клоните. За да докаже тезата си, тя наведе коляното си и прокара крака си по клона. Трябва да те оставя да паднеш на проклетата си упорита глава той. Дръпна по-нисък клон, за да провери теглото си. Нещото се щупи на две. Маги се засмя и насочи другия си крак на място, за да може да се изправи. Защо излъга? Не съм лъгал той. Посегна към по-висок клон и изръмжа, докато той се откъсваше от дървото. Ти се съгласи да бъдеш мой приятел. Бяхме ли влюбени? Абсолютно. Малко вероятно. Може да не познавам много вълци, но нещо ми подсказва, че нямаме договор, за да се чифтосваме. Ако бяхме наистина заедно, в което не съм сигурен, тогава всяко чифтосване щеше да се случи бързо. Лъжец ли ме наричаш, скъпа? Гласът му се снижи до мекота, която превръщаше опасността в смъртоносна. Косата й беше на врата. Не съм решил. Кажи ми, когато го направиш. Клонът ти потръпна и след това се разцепи. Смек вей, ка тя скочи и се приземи на един клон на няколко метра надолу. Борови иглички летяха и кората се разпадаше. Но проклетото нещо я държеше. Той се усмихна, достатъчно близо сгъвайки. Краката си той подскочи. Вълкът я удари в средата и я пъхна в твърдото си тяло. Тя изкръщя, докато плаваха през клоните. Той ги завъртя няколко пъти във въздуха, увивайки дълги крака и ръце около нея. Гравитацията ги издърпа надолу, като мощната сила, която беше. Тя се приземи върху него и загуби всяка частица кислород от дробовете си. Може би мускулите й, по дяволите, може би мозъкът ти. Брадичката й се допря до гърдите му. Поемайки няколко дълбоки вдишвания, тя го обезкостява, докато прави инвентаризация. Нищо не боли. Добре ли си, той? изръмжа, като двете й ръце се опряха в долната част на гърба. Цялата долна част на гърба. Тя вдигна глава. Добре, ти? Той кимна и премести тежеста си под нея. Добър съм. Въпреки, че борови иглички може да са пробили гръбнака ми. Целият този невероятен мускул, който се търкалеше на мястото си срещу тялото й, възбуди нервите към живота. Всякакви нерви. На всякакви места. Тя се притисна към гърдите му, за да се измъкне. Тя не помръдна. Той издиша. Трябва да поговорим. Махни си ръката от задника ми, да. Опипал го е. Усмивката му блестеше с силни бели зъби. Съжалявам. Липсваше ми този задник. Тя вдигна вежда. Очевидно не. Не се опита да ми помогнеш да си спомня. Той сви устни с нещо, което можеше да се нарече само на ранено мъжко изражение. Мислех, че спомените са толкова хубави, че можеш да си спомниш сам. Завъртането на очите я за Мая. Както и да е. Освен това, бях малко заед да се боря с върколаци, демони и кюрди през последното десетилетие челюста. Му се стегна. Както знаете, популацията на въркулаците избухна и аз трябваше да се боря. Кралят обеща да те пази. Надявах се да си спомниш, докато оздравееш. Голями наци и скъпа, мислиш, че ме познаваш. Да, всъщност, той прокара пръсти по долната част на задника и, където задникът срещна крака, мисля, че има много хубав, правилно малък зъбен белек. Ето, огън премина през нея. Тя преглътна два пъти. Мислех, че това е просто белек. Така е зъбите. Му паднаха ниско. Виждаш ли? Да. Тя видя. Махни тези неща. Острите точки са прибрани. Той се настани в шумолящите листа, като двете ръце отново я притискаха към гърба й. Името ти е Маги Малоун, ти си върколак от остров Вайле, преследвана си от демони и издаваш най-сладкия звук на нужда точно преди да дойдеш. Сега не е време за флирт. Малоун, тя и Сумтя. Името ми всъщност е сладката Маги Малоун. Да, сърцето й трепна от надежда. Аз съм от остров. Да, остров Вайле в Шотландия. Бавно, предпазливо тя отвори уста. Имам ли семейство? Очите му потъмняха и той я потупа по гърба. Е, тази масивна ръка я удари по гърба, но той се опита. Не, нямам семейство, скъпа. Изненадващо е, че чуването на истината, която вече е известна, боли. О, освен мен той, я удари отново. Бог да я пази от огромни вълци, които се опитват да я отешат. Не те познавам. Искаш ли да видиш зъбите си отново? Тя се засмя, не можа да се сдържи. За убиец, човекът беше някак очарователен. И сладко. Не, добре съм тя. Постави брадичката си на ръцете си, задържайки погледа му защо не ми каза нищо от това по-рано? Тя искаше да го хареса, но тя може да се опита да го убие. Той въздъхна. Вълците на остров Вайле са специални. Те могат да маскират своите аромати и светът не е наясно с тази способност. Дори вампирите не знаят истината. Крият ли се от хората? Тези хора бяха страхливци. А, не. Те са наемни убийци и войници. Погледът му се насочи към лицето й. Така че, ако бях казал на теб или на вампирите, тогава щеше да бъдеш върнат в глутницата на Вайле. Повярвай ми, не си искал да те върнат. Затова реших да оставя спомените ти да се върнат сами, особено след като не можех да съм до теб, докато войната избухваше и трябваше да се бия. Главата й започна да я е боли. Защо ми го казваш сега? Нашите контакти ни информираха, че Вел са открили, че си жив, така че исках да знаеш цялата истина. Крайно време беше. Защо не исках да се прибера в къщи? Тя прошепна. Той въздъхна. Отгледана си от дядо си и когато той е умрял, си се скарала с новия алфа вълк, така че си тръгнала сама. Да се скараме. Да, Феликс Маклър е луд кучи син и когато ти отказа да го чифтосаш, той полудя. Ти избяга. Добре чешете тренирал с шифтари и вампири през последното десетилетие. Обичам да се срещам с него. Той вероятно е изпратил вълците да те хванат, сега когато всички знаят, че си жив. Така че те не са в града, за да я убият. Само да я доведат. Макклъш е достатъчно луд, за да ме иска обратно след толкова време. Да, ти си от най-силната линия вълци, които могат да се маскират, и си търсена, скъпа. Очите му бяха достатъчно замъглени, за да се зачуди. Какво не е казал? Защо ме преследваш? По-важното. Е, защо тя се е съгласила да се чифтосва с него. Той махна косата от лицето й. Дядо ти ми спаси живота през последната война и аз му го дължах. Той ми се обади точно преди да умре. И аз се съгласих да те намеря и да ти помогна. Тя присви очи. Ти ме настигна. Какво стана? Влюбихме се и решихме да се чифтосаме, челюста. Натеран се, стегната. Това е най-добрият начин на действие, за да сте в безопасност. Емоционално и логично. Съмнително. Тя се намръщи. Добре, трябваше убеждаване, но ти се съгласи той. Въздъхна. Що се отнася до мен, дължа на дядо ти, харесвам те и съм готова да имам семейство. Това беше мило. И ерекцията, която се забиваше в корема й, показваше, че той я харесва. Много. И какво стана? Ти промени мнението си и си тръгна. Курджанците някак са те намерили знаеш останалото гневът. Пламна през тъмните очи на Теренс. Е, това звучи като нея. Нещо такова. Защо си промених мнението? Той свира мене. Не можахме да се разберем какво да правим, след като се чифтосахме. Трябваше да продължа да ловувам в съвета на Банес и исках да си на безопасно място. Не исках ли сигурност? Това не звучи като нея. Тя обичаше сигурността. Той въздъхна. Не, Искаше да тренираш, за да се биеш. Мога да се бия шет. Тренираше години наред, докато чакаше спомените и да се върнат. Те трябваше да се върнат, за да може тя да продължи напред, за да може да започне да живее отново. Обичаш ли да се биеш? Мъдростта. Изпълни очите му с предизвикателства. Никой не обича да се бие тя. Мразеше да удря хората всъщност. Няма начин вълкът да я познава толкова добре. Мразя да се бия ръцете, му се огънаха. Ти си гений в стратегията и обичаш хората. Но ти мислеше, че трябва да се биеш заради рода си, така че не се вписвах. Дори и с моите собствени хора, убийците, които бяха нейни хора. Това е. Проклятие. Може би тя е родена да бъде неудачник. Не съвсем палмите. На теренц затоплиха кожата й. Но ти си с мен. Сладко. Много мило. Напуснах те. Имахме глупав спор. Ти отиде да се охладиш, курджанците те отвлякоха гласът, но се снижи до гърлен. Дори не си спомням да съм била отвлечена от курджанците», каза тя. Никога не сме намирали данни с какво точно са ме заразили през това време умът. И беше празна черна дупка. Но след две инокулации тя се чувстваше дяволски добре. Почти 100%. Проклетите и спомени просто трябваше да се върнат. Опитвам се от 10 години, опитвам се да получа информация за да разбереш защо не само корджанците, но и демоните те искат той, поклати глава. Да, демоните бяха във война с царството и искаха да убият маги, но това нямаше никакъв смисъл. Не мисля, че някога съм срещал демон, каза тя. Ти не искаш. Като се има предвид, че нараниха приятеля и Джейс, тя искаше да изчезнат. Една птичка на високо горе. Маги преглътна. Вероятно, трябва да слезе от вълка. Сближаването с него изглеждаше нередно, като се има предвид, че тя всъщност беше в града, за да го разследва, както и всеки друг вълк, който може да е подправил вакцинациите за Шифтери. Вакцинациите, които ги предпазваха от вируса на Корджан. Не би се забъркал се проверките, нали? Вятърът шепнеше през гората. Животът никаше около тях суханията на Бор и Жасмин. Не можеше да откъсне поглед от суровото му лице. Гневът се превърна в нещо по-тъмно в очите му. Напрежението премина през спокойния следобед. Изучаваше я като ястреб, забелязващ плячка. Тръпки изпълзяха по гърба й, а топлината се въртеше в корема й. Сгорещените му длани се притискаха толкова, колкото да я търкат в пениса му. Омът ѝ е замъглен. Ниско ръмжене се надигна от червата му, търкалейки се по гърдите й. Зърната й подскочиха за внимание. Огънят премина през нея толкова бързо, че дробовете й се сгъстиха. Тя отвори уста да протестира, но нищо не излезе. Той бавно вдигна глава, решителността и смелостта плъмтяха по грапавите му скули. Тогава устата му хвана нейната. Целуване. Отопление. Взимам. Тя затвори очи при едно хленчене. Нажежени до бяло мини експлозии се изстреляха през мозъка й. Пръстите изтиснаха гъстата му коса и коленете й се отпуснаха от двете страни на бедрата му. Езикът й се изстреля в устата му, а ръцете му се стегнаха на кръста й. В продължение на две секунди тя контролираше целувката. Може би, светът се завъртя. Задникът ти се приземи върху меките борови иглички и върху нея се протегна вълк в човешка форма. Целувката изстреля от интригуваща към териториална. Лактите му я държаха в скоби, Гърдите му сплескаха нейните, а твърдият му толкова твърд член пулсираше от желание, което можеше да почувства през дънките си. Клиторът й удреше в перфектно време с него. Той освободи устата й, плъзгайки устните си по челюста й, за да захапе меката част на ухото й. Тя се наведе към него. С кикот той се спусна по врата й, облизвайки ключицата й и взе една гърда в устата си. Електричеството се изтръгна право към нейния пол. Ризата в пътя промърмори той срещу памука. Секунда по-късно, ризата й прелетя през гората. Щипките се разкъсали с отияна й. Хей, обичам това бъ. Влажна топлина погълна зърното й. Протестът й прерасна в отчаян стон. О, Боже! Като се изправи, той посегна към копчето на дънките й. И тих. Главата му беше вдигната. Не, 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 не спирай, въздъхна тя. Той се намръщи и вдигна носа си във въздуха. По дяволите, разкъсвайки, ризата му той я е дръпна над главата й и я издърпа да се изправи. После я е бутна зад себе си. Голите, много нарязани мускули на гърба му вибрираха. Ядосаният вълк никога не е бил хубаво нещо. Никога. Маги помири са въздуха. О. Да, изръмжа Терент. Джейс Кейс вървеше по пътеката, а горските сенки от дома бяха по лицето му вие. Двамата добре ли сте? Проклета бавачка, измърмори Терент. Да, махай се. Джейс спря. Лека усмивка повдигна устните му. Ах, добре. Ще се видим в къщата, подсвирквайки. Си устромна мелодия. Той се завъртя и се скри от погледа. Маги се отдръпна от Терент. Той се обърна. Желание на лицето му, поход в очите му. Тя глътна въздух. Топлата риза я покриваше до коленете и миришеше на мъж и сила. Тялото я болеше, но мозъкът и най-накрая се събуди. Не можеше да направи нещо подобно, без да си спомни коя е. Как би могла дори да си помисли да продължи напред с ума си в празен мрак? Трябва да се връщаме. Ноздрите му се възпламениха, докато устните му трепереха от задоволство. Добре, въпреки, че трябва да знаеш. Имахме оговорка да се чифтосваме. Запомни го или не ти изпълняваш това обещание. Глава трета. Два часа след като беше грубо прекъснат в гората, Терент погледна към 6,5 и половина метровия вампир, проснат самодоволно в стола за гости в домашния си офис. Очевидно, Джейс Кейс отново се чувстваше забавен и забавен. Облегчението, което изпълваше Терент, го караше да се усмихва, когато искаше да ръмжи. Той се отдръпна от махагоновото си бюро, доволен, че между тях стоеше тежкото дърво. Прекъснахте ме. Джейс сви мускулесто рамо. Не ми пука. Терент изръмжа. Джейс изръмжа веднага. Не съм сигурен, че преместването на маги в дома ви е толкова добра идея. Тя трябва да остане в каютата за гости. Вълците на Вайле преследват маги. Мога да я защитя от други вълци. Не за това я искаш тук мъдрост. И странна тага изпълваха Джейс с медни очи. Не, не е проклетите. Вампири се бориха с любовта и вечността. Вълците не са, дори яростни вълци, които не могат да променят миналото. Тя е моя и е от повече от десетилетие. Джеси щупи пръстите. Факт, който не спомена на брат ми, сякаш по команда монтираният екран на стената светна и се появи Дич Кейс. Той избута документи от пътя си и изчисти ониксовото си бюро. Съжалявам за забавенето. Какво става? Терент се наведе назад. Три вълка дойдоха за маги. От острова. Дидж. Да се намръщи. Терент започна. Джей се засмя. Знаел си? Терент. Измърмори. Разбира се, че знаех Даш. Погледна. И 500 мили далеч, тя все още гори. Аз съм шибаният крал. Значи е искал да играе тази игра, така ли? Терент се наведе напред. Оценявам, че ми изпрати малката маги точно на време да. Знаел е, че тя е там, за да разкрие копелето, което се е забъркало с вакцинациите му. Мога да намеря собствения си проклет предател. Кралят проблесна с остри зъби в това, което почти мина за усмивка. Той дръпна черната си коса назад и носеше спаринг дрехи. Среброто на очите му блестеше с тъмна мъдрост. Маги има нужда да бъде звълци, за да види дали спомените й могат да бъдат разклатени особено след като нейните хора вече знаят, че тя е жива. Мисията я доведе там, нали? Джейс отново се засмя. Раздразнението е засегнало гръбнака на Теренц. Да не би проклетият крал да се е опитвал да направи мач. Нямам нужда от вашата помощ в личния си живот, Дейч. Подяволите не си. Минаха 10 години, Дейч. Не мигна. Опитвам се да разбера защо демоните я преследват. Или поне това, което корджанците направиха с нея в Продължение на десетилетия Терент ловуваше, търсеше и се провали. Знам, Дейч. Стисна ръцете си. Все още се опитваме да прегледаме всички файлове от последното нападение срещу демоните и от когато Ниях. Погледът му се обърна към Джейс. Среброто се превърна в синьо в очите му и той бързо примигна, връщайки среброто. Когато намерихме Джейс в Шотландия. Когато спасиха почти мъртвия Джейс. Джейс не помръдна и лицето му изгуби всякакъв израз. Очите на един убиец се фокусираха върху това, което току-що беше очарователно лице. Терънс прочисти гърлото си. Кажете ми, ако намерите нещо в досиетата. Дич кимна. Ще го направя. Какво стана с вълците, които те нападнаха? Те са в безопасност и утре ще ги разпитам. Кралят кимна на ефемизма. Кажете ми, какво сте открили той. Да се съсредоточи върху по-малкия си брат. Колко време ще останеш с терент? Скоро ще си тръгна, каза Джас. Челюстта е стегната. Ако трябва. Помниш ли, че обеща да се обаждаш веднъж месечно? Спомням си, каза Джейс. Кралят въздъхна. Имаш една година, за да направиш това, което трябва да направиш, Джейс. В края на годината те искам обратно в главната квартира в Орегон. Ще отнеме толкова дълго, колкото искам. Никаква емоция не седеше на хищническото лице на Джейс, много емоции се филтрират сред кралете. Както казах, имаш една година. Ела си вкъщи или ще дойда да те взема. Екранът стана черен. Терент изведнъж беше много благодарен, че е единствено дете. Семейство. Джей се засмя и потърка късата си кестенява коса. Очарованието й се върна на мястото си. Без мейтап той се изправи и се запъти към вратата. Ако имаш нужда от мен, знаеш как да се свържеш с мен. Последното нещо, от което Терент се нуждаеше, беше бесен. Леко луд, все още занимаващ се с природения вампир. Пази се, Джейс! Напрежението напусна стаята заедно с Джейс. Секунди по-късно, цялата зала се отпусна. Терент вдигна глава, за да провери отново и след това натисна едно копче на бюрото. Дак Кейрс отново придоби форма. Отиде ли си? Да, имате ли планове на място? Попита, царят. Да, навсякъде в планината има вълци. Ако е в беда или се нуждае от помощ, добре го знайте терент. Ка се наведе да изучава краля. Линии на тревога и гняв, нарязани на острите агли на лицето на Дак, криеше се от братци. Благодаря. Няма проблем. Може би трябва да говориш с него, вместо да ни караш да го наглеждаме, тъй като живее сам известно време, мамка. Му, какво знаеше, Терент? Никога не е имал семейство. Дейдж направи гримаса. Той не говори. На никого даш. Изтърка и двете си ръце по лицето си. Не трябваше да позволявам да бъде заловен. Може би това е част от проблема, каза меко Терент. Тъмните вежди се спуснаха надолу. В смисъл. Всички вие, братя Кайр, обвинявате себе си, че по-малкият ви брат е заловен. Това е голяма отговорност и вина за носене за да го носи Терент. Промени теглото си. Нищо чудно, че бедният човек искаше да избяга от семейството и дома. Погледът на Дак се извърна замислено. Интересно. Не съм мислил за това по този начин. Нямам намерение да се намесвам, Теренс. Поклати глава. Последното нещо, което искаше, бе да се намеси. Всъщност оценявам прозрението кралят. Да се облегна назад на стола си. Близо ли сте до това да разберете кой се занимава с вакцинациите на Шифтера? Не, но ще бъде идеята. За всеки вълк, който се занимава с вакцинациите, които държат хората си в безопасност, разпалва ярост в кръвта на Теренц. Е, поне ситуацията трябва да го уволнява в ядосано състояние. Той въздъхна. Не мога да го разбера. Саботьорът винаги напада тук, в щаба на Улф, преди наркотиците да бъдат изпратени по света. И до сега открихме дефектните флакони на време, за да решим проблема. Значи нито един Шифтър не е получил овредените вакцинации. Даш попита, не терент, да се наведе към камерата и опрял актите си на коленете си. Хората му бяха в безопасност от вируса, откакто вампирите направиха инокулацията. Никой не е пострадал от повредените лекарства. Сякаш това е най-лошият терорист, който някога сме срещали или. Някой иска да те разсее. Даш, потърка брадичката си. Това е смущаващо. Знам, ако успее, този план може да бъде доста терористичен ход, като се има предвид, че шифтерите се нуждаят от три инокулации през три години, за да бъдат трайно иммунизирани срещу вируса. Имаме само две завършени серии за повечето хора и, все пак Терент, не можеше да се развълнува много от въпроса. Никой не е пострадал, ако това е някакъв капан, не съм разбрал за кого или защо. Нужда от подкрепление. Попита Дак, не е терент. Работеше сам. Дори като част от съвета на Банес, той ловуваше сам. Имам това. Дичкимна. Готова ли си, маги? Говорим за натоварен въпрос. Да разбирам ли, че си знаел, че я познавам. Разбира се, кралят. Въздъхна. Има много неща, които не знам. Терент въздъхна. Сега дължеше на стария си приятел, че е запазил тайната. Момичето все още не ме помни думите, го пронизаха с позната болка и той остави проклетото изречение да се изплъзне. Минаха години, откакто се научи да говори без него. Десетилетие, за да се излекува, а тя все още е празна плоча. Тя може никога да не си спомни, Дак, да се наведе напред. Тя те обичаше някога, може би е достатъчно глупав, за да го направи отново устните. Му се наклониха в почти усмивка. Ами ако не е, какво ще стане, ако ще се промени достатъчно и изгубят шанса си? Сигурен съм, че чарът ми ще проработи отново терент. Ни накара да се усмихнем. Дейч потупа слушалката в ухото си и се заслуша за момент. Трябва да тръгвам. Обади ми се, ако ти потрябвам. Екранът потъмня. Този път наистина. Терент пое дълбоко дъх. Трябваше по-често да посещава штаба на кралството. Тревогата и разочарованието сякаш стигаха до краля, а нищо не стигаше до него. Едно скърцане отвън привлякло вниманието на Терънс. Интересно. Малката маги беше намерила любимото си място. Усмихвайки се, той се спусна през двоетажната си кабина до задната веранда. Жената седеше на люлката на верандата му, бос крак буташе дървените дъски, за да остане в движение тя се загледа в извиващата се река и обраслата трева, вдигайки поглед към обширната гора от другата страна. Къдравата кестенява коса се спускаше към средата на гърба и дива и свободна като жената. Бледата кожа покриваше деликатни черти, а красивите и кафяви очи имаха силата да го спрат да изтива. Въпреки че Шет е тренирала с вампири в продължение на десетилетие, тя е била добре тонизирана, но не е и мускулеста. Вълкът винаги е бил дребен, и доста деликатен. Не, че някога е признавала този факт. Видът и в неговото владение го удари право в гърдите. Той се влюби в умния вълк, когато за първи път шед го над хитри по време на лова. Тогава месеците, които са прекарали заедно, са го пленили за цялото време. Умникът го притежаваше. Тяло и душа. И той беше добре с това. Като вълк, като ловец, той знаеше как да дебне. Как да отнеме време и да спечели. Десет години бяха достатъчно дълго време, за да планира и да й позволи да диша. Вече беше свършило. Бавно, за да не я изплаши, той пристъпи напред и падна върху люлката. Бедрата му лесно се побираха, но раменете му едва не я събориха. Той протегна ръка по гърба и я приближи. Достатъчно близо, за да помирише ванилия и жена. Миризмата й накара устата му да потече. Пенисът му се втвърди. Нощта беше на фокус, докато той не идентифицира всеки звук, всеки аромат, всяка възможна заплаха. Ясно и недвусмислено. Мъжките вълчи инстинкти, когато женската е наблизо. Тя продължи да се взира в осветената от луната гора. Харесва ми каютата ти, благодаря той. Се опита да предпази гърдите си от издуване. Да я направи щастлива го стопли. Босите и крака се опряха на дървото. Изненадан съм, че имаш постоянен дом, Искам да кажа, степ на чело на съвета на Банес, той пое въртенето, очите й бяха залепени за горещия червен пол иш на пръстите на краката й. Секси. Определено секси. Ръководех съвета три века, винаги се движех, винаги ловувах. Когато живееш в движение, имаш нужда от място, което да наричаш дом от време на време, въркулаците. Живееха на глутници, а разярената глутница ги водеше. Хареса му раницата и имаше няколко приятели в района. По-важното е, че щата Вашингтон е бил безопасно място, където да остави другаря си, докато ловува. Тя се обърна да го погледне. Очите й бяха пълни с шоколад. Нямаш ли семейство? Не, освен. Нея. Тя кимна. Аз също. Планирал е да промени това. Луната се издигаше високо в небето. Искаш ли да тичаш, малко вълче? Попита. Той. Копнеш и изпълни маги заедно с трепет. Да, тя искаше да избяга. Луната беше висока, а гората ни канеше. Но Шет никога не бяга с друг вълк. Поне не си спомняше да е бягала с вълци. Ами ако е бавна, или непохватен, или какво ще стане, ако Шет забрави нещо, което всеки вълк знае. Толкова дълго Шет можеше да се движи само при пълнолуние, защото корджанците я бяха заразили с проклетия вирус. Дори след като лек за шифтерите беше намерен, тя не се беше върнала толкова бързо, колкото другите шифтери. Но сега, най-накрая, тя може да се смени по команда. За съжаление, понякога имаше проблеми с запазването на формата. Аз, а, не съм сигурен, там. Шет го каза. Той се протегна на крака, разгръщайки цялата си сила в лениво движение. Ризата му падна на люлката, а дънките му паднаха на верандата. Остата й се отвори. Гол, осветен от луната, Терент Вилкс беше твърд, мускулест мъж. Той се засмя. Отделете време и помислете за това. Ще отида да разузнае от другата страна на реката, обръщайки. Да се, той скочи през малкия двор, превръщайки се в масивен кафяв вълк, преди да докосне земята и да се втурне през водата. Не можеше да скочи толкова далеч. Стоейки, тя примигна в нощта. Голям, плосък, камък, седеше в средата на реката на идеалното разстояние за нея. Терент със сигурност е бил плановик. Нерешителността разтърси краката й. После раменете й се върнаха назад и гръбнакът й се втвърди. Тя може да го направи. Тя изрита дънките си и захвърли ризата си. Енергията премина през нея. Ръцете й се протегнаха, а след това ръцете й се разшириха широко. Огън се спусна по гръбнака й. Падна на четири крака. Челюстта й се пукна, костите й се оформиха отново и по тялото й поникна козина. Свободата се носеше във вените й. Сто звука я удариха точно преди хиляда миризми да напълнят носа й. Една миризма вдигна глава. Мъж. Ухание на нощ и мускус. Терент. Тя вървеше по тревата, докато стигна до реката. Сгънала задните си крака, тя скочила към скалата, докоснала се и се издигнала от другата страна. Тя се плъзна в тръстиката, душейки за да го намери. Миризмата му беше навсякъде, но тя не можеше да го чуе. Навела носа си надолу, тя последвала следите му, въртейки се в кръг. Къде по дяволите беше той? Изведнъж 400 кг мускули и козина я удариха, изпращайки я да се търкаля от край до край. Тя скочи на крака и изръмжа. Той даде кучешкия еквивалент на усмивка, обърна се и побягна. Тя подскочи и тръгна след него. значи вълкът е обичал да си играе, а? Увеличавайки скоростта си, тя скочи, протегна цялото си тяло и се приземи квадрат на гърба му, копайки в ногтите си. Той изръмжа и се плъзна, за да спре. Гласът й отекваше от дърветата, докато летеше във въздуха. Завъртайки се по средата на полета, тя се приземи на четири крака. Мокър носи сумтя в ухото й. Тя се обърна и удари лицето му. С глава на хълбока си той се обърна и се втурна между две дървета. Тя го последва излъчвайки възбудено ип. Играха с часове. През дърветата покрай реката, нагоре по скалиста планина. Дивите миризми изпълваха нейния свят, по-пикантни от тези в Орегон. Най-накрая той я поведе нагоре, остра и назъбена, където миризмите станаха по-свежи и по-сладки. Тя избираше внимателно пътя си. А лапите й не бяха прикрепени към скалистата скала. Треперене започна в задните й лапи и се покачи по задните й крака. О, не! Тя издуха въздух от носа си и се опита да предизвика паника. Ушите й изтръпнаха. Тя погледна надолу към земята, на 20 фута под нея, като извърна глава, за да види вълка над себе си. Паническото хленчене отплува с дъха и. Терент погледна надолу, с диви златни очи в нощта. Тя търсеше перваза. Нищо не беше достатъчно голямо, за да побере човешкото й тяло. Тя затвори очи и се опита да спре промяната. С мекотата на шепот тялото й се премести от животно на жена. Ноктите й се забиваха в скалата, дори когато започваше да пада. Клепачите й се отвориха, за да видят как мощен вълк се хвърля право към нея отгоре. Терент решава да премине от вълк към мъж точно навреме, за да удари жената. И да започне да се върти във въздуха. Той засича движенията, така че да удари първи, изчислявайки разстоянието и земната покривка. Завивайки я, той позволи на дясното си рамо да се удари, като веднага се преобърна няколко пъти и я държеше далеч от земята. Болката не спря, докато най-накрая не спря. Агонията избухна като огън през рамото му. Той пое дълбоко дъх, мислено изпращайки лечебни клетки към мускулите и сухожилията тя потръпна върху него сърцето й биеше толкова силно че можеше да го усети на гърдите си жената се изправи сълзи се стичаха по лицето й съжалявам съжалявам толкова съжалявам въседнала. го тя го потупа по гърдите по стомаха по лицето съжалявам боже беше сладка гърдите й блестяха на лунната светлина и тя седеше на пляска на върху члена му изведнъж забрави за рамото си защо сменихте не мога да помогна за промяната тя. Прокара дланите си по ръцете му, очевидно търсейки наранявания. Все още възвръщам силата си от вируса толкова дълго време и понякога не мога да задържа вълчата форма. Веждата му се вдигна. Може би трябваше да ми кажеш това, преди да се катерим по скалите. Ами да тя си прехапа устната. Но се забавлявах толкова много. И без това не обичаш височините, така че нямаше да ти кажа, Нямам нищо против скалистите хълмове, когато съм във вълча форма, но летене. Или катерене по дървета, или, не дай си Боже, високи сгради. Няма начин след. Това чакаше реалността да я удари. Тя го потупа надолу и се отпусна, коленете и от двете страни на бедрата му. Да го яхнеш. Всички движения спряха. Красивите и кафяви очи се разшириха. Прекрасен розов флъж се издигна от гърдите и до лицето й. Очарователно. Абсолютно очарователно. Очакваше тя да се отдръпне от него. За заекването. Вместо това, тя наклони глава настрани и бавно, дяволски бавно, сплеска дланите си върху гърдите му. Ниско мъркане се надигна от корема й. Вълк, който мърка. Главата му щеше да експлодира. Тя беше толкова перфектна. Тя преглътна. Ти си гол. Ти също. Тя се размърда малко. Жегата се разнесе между ушите му и надолу по гръбнака му. Той сграбче бедрата й, за да я задържи на място. Не мърдайте. Зачервяването й се превърна в червено, което трябваше да изгори. Съжалявам, не изглеждаше да съжалява. Топлината освети кафявите й очи, а любопитството изпълни изражението й. Вълци, винаги съм любопитен. Тя не беше единствената, която се чудеше. Той плъзна дланите си по хълбоците й без да обръща внимание на нараненото си рамо, зараства за минути. Кожата й беше гладка и толкова мека. Спомняше си колко е мек. Беше ад да я остави в безопасност през последното десетилетие, докато той преследваше допълнителните въркулаци, създадени по време на войната. Той имаше работа и я свърши. Тя прокара ръце по ребрата му, а малка усмивка наклони устните й. Толкова си голям, твърде голям. Не. Просто голям, той превъзхождаше с няколко стотин килограма. Когато излизаха преди, Шет харесваше размера си. Преди да се хвърли са взети и заразени с вирус от враговете си. Войниците изплашиха Лия и Роста го изтръгна, но той потисна гнева си. Няма да те нараня, тя кимна, погълната от гледката, как ръцете и го подлодяват. Защо един зъб? А, гневът, му се разсея за миг. Един зъбен белек на задника ми. Имаш два зъба. О, щупих един в битка с върколак по-рано този ден. Отнеми около седмица, за да порасна отново вероятно. И това е добре. Иначе щеше да я маркира. Не, че нямаше да го направи скоро. О, погледът! И срещна неговия, и тя примигна. Ами, ах! Тя охапа вътрешната част на устната си и погледна настрани. Какво маги? Той се опита да смекчи гласа си, но нейното стегнато малко тяло върху него имаше думите, които излизаха гърлени. Не си спомням как да направя това. Прошепна тя, погледът и беше върху ключицата му. Сърцето му се преобърна. Исусе! Може да я изреже и да я носи за шапка. Малкото органче. И всичко останало, което имаше и принадлежеше. Секси, хитър, красив малък вълк имаше сладост към нея, която го шокира, като се има предвид през какво мина хетт. Той искаше тази сладост да се обвие около него и никога да не го пусне. Хватката му се затегна. Искаш ли да се научиш? Глава четвърта. Маги се усмихваше с очарователни тръпчинки. Да, искам да се науча тя. Покри брадичката си. Но само защото те харесвам и искам да се забавлявам. Без маркиране, без чифтосване и без завинаги тя. Въздъхна. Група от моите приятели сега са се чифтосали, защото вампирите изглежда никога не разбират такива неща. Нито пък вълците. Няма да те бутам тази вечер, утрешният. Ден беше честен. Може би ще те бутна тя. Облиза устните си. Имаше яг вълк, който е преследвал месеци наред. Умен и твърд. И толкова крехка, че кожата му изгоря, за да я предпази. Той не е имал иллюзии за себе си. Бил е обучаван, и работил като убиец в продължение на векове. Разкъсваше всеки, който се осмели да я заплаши. Няма да е лесно да си му приятел. Хубаво е, че си силен вълк, помисли си той. Тя се намръщи. Благодаря. Няма защо той се отказа от нетърпението си. Сега нямаше да я оплаши. Помня тялото ти. Е, брадичката й се вдигна в предизвикателство. И наслада. Докажи го. Ами. Той протегна ръце, за да покрие гърдите й, а твърдите й зърна изпращаха огън през дланите му към пениса му. «Имаш много чувствителни зърна!» Тята наникаше, хлепачите й се затваряха наполовина, докато се притискаше в хватката му. И той дръпна и двете зърна с щипка, обичаш да хапеш. Тя ахна, очите й се разшириха и сграбчи китките му. По-важното е, че тя навлъжни пениса му. Да, беше се намокрила. Държеше се твърдо и абсолютно. Свали си ръцете, съмнението. Помрачи лицето й. Сега този. Път заповедта му запази тона на Алфа. Тя се поколеба и той стисна по-силно. Пляскането с ръце по гърдите му отекваше из гората. Той позволи на вълка да танцува под кожата му. Зениците й се разшириха и тя се намокри още повече. Изненада, объркване и сурова нужда се завъртяха по лицето й като емоционално слайдшоу. Тя беше идеална за него. Сега, за да й го докаже. Ръцете му се отпуснаха и той успокои болката, усещайки мекия изтон върху слабините си. После той ги обърна и промени позата им, ръцете му върху гърдите й, тялото му върху нейните, като е притисна в меките листа. Ноктите й се забиха в раменете му. Той изръмжа ниско. Сложи краката си около бедрата ми, нерешителност изпълни очите й. После разтвори краката си, наведе коленете си, бедрата й се плъзгаха към неговите. Разбира се, ще го предизвикам. И то скоро. Но тя все още не беше там. Той се настани по-удобно срещу нея, протягайки ръце над главата й. Искам да се отвориш. Тръпка я прониза. Едната длан държеше другата над главата й, стъргайки тези хубави гърди срещу гърдите му. Широките й очи го гледаха предпазливо, тялото й трепереше от нужда. Искането да я вземе, да я вземе, го изтръгна с отчаяни ногти. Подържайки лицето си спокойно, той се отдал на поход. За сега, женските вълци бяха много опасни. Това вероятно е повече от повечето, дори повече от тя знаеше. Може да се сравнява с нея. Можеше да я защити. Това беше първата стъпка в доказването й. Отново. И той наведе глава, за да я гушне по врата, за да попречи на народа им. Тя въздъхна и се отпусна на земята. Охапа я там, където вратът ти срещна рамото й, притискайки я достатъчно, за да усети вкуса на кръвта, но не достатъчно, за да маркира. Имаше вкус на секс и мед. Всичките негови. Тя се втвърди и се изви срещу него, търкайки клитора си в болния му хуй. Влъжността го е покрила. Топките му пламнаха за живот. Той задържа дъха си, докато не успя да се контролира. Ако жената имаше някаква представа колко близо е той да я бутне на четири крака и да я направи своя, шет се качи на друго дърво. Така че той облиза леката рана в меката и кожа. Тя стенеше, очите й трепереха затворени. Това беше доверие. Дробовете му се напълниха с аромат на ванилия. Остата му беше върху нея, той се скиташе на юг, ушите му бодяха, за да огледат гората около тях. Наоколо нямаше хищници. Е, поне няма по-опасни хищници от него. Устните му обгръщаха зърното й, и този път той стенеше от чиста признателност. Няколко живота нямаше да са достатъчни, за да се насладиш истински на вкуса й, но той се опита. Той я целуваше, облизваше и вкусваше от гърдите й, докато тя не се превърна в трепереща маса от нерви под него. Тя на практика го отблъскваше, докато той се смили над нея и се спусна по корема й. Едно близване на клитора й, и тя полудя на 4 юли. Той обичаше 4 юли. Боже, беше прекрасна, когато дойде. Време е да видим това отново. Притискайки все още треперещите и бедра с раменете си, той се настани да играе. Цялото и тяло потръпна, когато той плъзна езика си по клитора й. Бавно вкара един пръст в топлината й, последван от друг. Боже, тя беше тясна. Животното вътре в него изрева, за да го вземе. В търсене на най-малките секунди, той намери гъточката точката й. Да, точно където си спомни. Тя извика и се изви в устата му. Боже, тази жена му липсваше. Мощният й оргазъм изстрелваше борови иглички във всички посоки. Той остави да го язди, продължи го докато тя започна да милка. Вълците, вероятно, не трябва да мятат. Със съжаление, той пусна клитора си. Тя въздъхна с облегчение. хе ме, -ме. Все още не можеше да й даде облегчение. Пълзейки по тялото й, той хвана устата й в целувка, която обещаваше покорство. Малките й ръчички се спуснаха по гърба му и се почувства твърде добре, за да спре, за да сложи ръце над главата си. Можеше да го докосва цяла нощ, ако искаше. Езикът й се плъзна по неговия в същото време ногтите и се забиха в задника му. Огън бушуваше по гръбнака му. Контролът, който той държеше така, силно се завъртя. Сграбчвайки бедрата й, той я вдигна от земята и се хвърли в нея с един брутален пласък. Тя извика, ноктите й потънаха по-дълбоко. Погледът й се втренчи в неговия. Тя примигна и след това се отпусна под него с мека въздишка на чисто удоволствие. Влажната и топлина го обгръщаше, пулсираше и изискваше. Топките му бяха стегнати. Той стисна зъби и се отдръпна назад. Вътрешните и стени обгръщаха члена му в толкова много огън, че и скри блещукаха зад отворените му очи. Слепотата си струваше цената на такъв рай. Той вдигна скоростта, задържайки я, задържайки я възможно най-близо. Бедрата й се вдигнаха, а глезените й се притиснаха в долната част на гърба му, натискайки с изненадваща сила. Той се бори с оргазма, искайки да удължи блаженството възможно най-дълго. После се върна. Цялото и тяло се вкочаняваше, и тези опасни стени го стискаха по-здраво от Менгеме и се въртяха по цялата му дължина. Загубил го е, сграбчил е бедрата и достатъчно силно, за да я нарани, чукал я е здраво. Много силно, но не можа да спре. Никога в живота си не се е чувствал толкова добре. И така той изрева като вълка, който беше, когато дойде. Цялото му тяло трепереше с всяка якулация. Секунди по-късно той припадна върху нея, сетивата му моментално се настройха към гората. Боже, толкова се е побъркал, че всеки може да им се е промъкнал. Опита се да не се намръщи. Глупавата усмивка на лицето и накара мръщенето му да изчезне. Той се усмихна. Първа стъпка. Изпълнена. Сега всичко, което трябваше да направи, беше да я убеди да се чифтосат отново. Колко трудно може да е, на следващата сутрин Маги се мъчеше да ходи естествено и да не потрепва, както протестираха нежните мускули. Много. Нежно. Мускули. Частни такива, които Терент Вилкс е работил като луд предната вечер. И трябваше да загуби задоволената си усмивка. Но лицето й не съдействаше. Сексът беше страхотен. И секс с Терент експлозив. Понякога е като вълк. Дори повреден вълк са само 10 години спомени. Когато се протегна към ръката й, усмивката й се разшири. Цялото й лице се чувстваше щастливо. Но как би могла да продължи напред, без да знае коя е? Пътеката се движеше на няколко километра нагоре по хълма. Борови дървета засенчваха страните, а птиците чороликаха високо на тях. Тя обичаше да се разхожда из гората, особено в есената топлина на слънцето. Хъкълберис подслади въздуха. Добре, нека опитам отново, поемайки. Дълбоко дъх. Тя се опита да прикрие миризмата си. Не. Ванилия и Ами, аз съм удоволната. Му усмивка беше твърде сладка, за да бъде раздразнена. Стреля яко. Тя е знаела как да прикрие аромата си в даден момент. Вирусът е от способността й. За сега. Те се появиха в едно тревисто поле. Здрава кедрова ложа се издигаше високо пред друг скалист хълм, докато още няколко сгради се разпространяваха на север. Штабът на вълка не е само за разярената глутница, но и за всички въркулаци. Маги прочисти гърлото си. Колко вълци има в глутницата? Обикновено около 300, но много от тях се бият във войната. Това е най-голямата глутница вълци в Северна Америка. За това ли това е штабът на всички въркулаци? Попита. Маги. Терент Кимна. До някъде. Групата също така е съставена от отлични бойци и силни лидери. В страни се простираше гробищен паркинг, но тя се радваше, че са решили да изминат няколко километра пеша. Поток от хора, всички жени, се появи от отвор в скалистите планини. Жените разклащат знаци и скандират за неравенствата в живота. Терен спря, дърпайки я. Какво подяволите? Маги помири са въздуха. Дам. Всички вълци тя погледна към 20-те разгневени жени. Няколко по-млади, всъщност тинейджери, носеха мажоретки с логото на Егертън Игълс на гърдите си. Има ли протест? Хъм в Терент. Си отраска брадичката. Това е ново. Трима мъже излязоха от хижата, за да застанат на широката веранда. Средната имаше дълга бяла коса, цвърчащи очи и арогантна поза на лидер. Маги поклати глава. Алфа? Да, той е водил в продължение на почти хиляда години. Но той загуби приятеля си преди няколко години и още не се е възстановил. Сърцето на маги се сви. Как е умряла? За известно време имаше групи от шифтери върколаци, контролирани от корджаните. Те нахлуха на различни места, за да се подготвят да свалят краля. Била е убита от върколак гневът. И скръпта режат остри линии в лицето на Терент. Сега той иска да се пенсионира и да пътува. Кой ще поеме? Терент кимна на тромава блондинка с червено лице, застанала за талфата. Неговият племенник, Роджер, имаше нещо в тона. Не харесваш Роджер. Той е луда глава Терент. Посочи третия мъж на верандата, който не можеше да бъде на повече от 20. Наш Джонсън тренира като изпълнител. Добро хлапе. Твърд и мисли здраво, но е твърде млад за да води. Сега, както и да е, сграбчвайки. Отново ръката й, Терентя дръпна по-близо до групата. Хайде, не искаме да пропуснем това. Сянката му беше хвърлена дълго от слънцето, и тя отново се замисли за размера му. Слава Богу, че беше разумен човек. Е както си отидоха вълците. Алфа прочисти гърлото си и протегна ръце. Сега, Дами, протест. Жената отпред. 30 годишна с руса коса на ивици, разтърси знака си. С цялото ми уважение, Джералд, новите закони са глупави. Момичетата трябва да отидат на националното, националното, изстрел, от тълпата. Роджер скочи напред и дръпна табелата от жената. Държеше го високо, но достатъчно близо, за да го използва. Алфа се произнесе, терен се втурна и пристъпи по-близо до хижата. Джералд прочисти гърлото си, очите му търсеха. Облегчението ги изпълни, когато забеляза Терент. Вилкс, това трябва да е Маги Малоун. Всички се обърнаха да я погледнат и тя се пребори с желанието да отстъпи. Да, Терент, да се изправи срещу тълпата. В лош момент ли дойдохме? Не, Джералд. Въздъхна. Съжалявам за състоянието на района. Бяхме заети. Празните плантатори и плевели. Обезобразиха района. Планът за озеленяване беше красив, но очевидно никой нямаше време да се грижи за цветя и растения. Земята изглеждаше така, сякаш е загубила битка. Терент кимна. Всички преживяхме тежко десетилетие. Нещата ще се подобрят. Жената, която изгуби знака си, посегна към друг. Ние, като съвета на Банес, трябва да се намесим в това. Надявам се, че можете да влеете малко разум в нашето ръководство. Роджер пристъпи към нея, заплашвайки мускулите на ръцете си. Маги въздъхна. В един момент Терент стоеше до нея. В следващия увиваше ръка около гърлото на Роджерс, а знакът беше в другата му ръка. Подяволите движеше се бързо. Ръмженето, което ръмжеше от гърдите му, разтърси гръбнака й. Мускулите на ръката му се свиха и Роджер изпусна табелата. Терент го хвърли срещу дървената сграда, където надупчи на бразденото дърво. Сградата потръпна и крещящият мъж падна на палубата. Терън си поедах. Ние ли сплашваме жените сега? Джералд заекна. Не, ние не. Нещата са само на върха, тъй като ние преход лидерство ръцете. Му трепереха, докато ги стискаше. Маги пое дълбоко дъх. Човекът не искаше да остави психарския си племенник да води. Не мога да го виня. Терент бавно се обърна. Очите му плъмтяха, челюста му се скова. Как може съветът на Банес да помогне Боби? Жената погледна към Роджер, преди да се съсредоточи върху Терент. Момичетата завършиха регионалното си състезание за мажоретки и бяха поканени да се състезават в Грузия следващия месец. Тя се обърна към момичетата. Дъщеря ми Шанан и нейните приятели работиха усилено, за да постигнат това. И все пак им беше казано не. Роджер изкочи от сградата, раздразнен в очите си. Интегрирането в човешката общност беше грешка, която скоро ще бъде поправена. Не трябваше да позволяваме на нашите жени да посещават човешко училище. Не допускай нищо, задник, изсъска Боби. Роджер отново се извърна напред, само за да удари по някакъв начин в юмрука на теренс. Въздухът блестеше около другия вълк, когато той започна да се движи. Спри. Джералд, нареди. Всички замръзнаха значи така е звучал Алфа. Маги потрепери с носа си. Да, искаше да спре. Интересно. Терент протегна врата си. Съветът на Банес ще придружава и защитава децата по време на пътуването. Всички погледи се обърнаха към Алфата и няколко от момичетата сякаш затаиха дъх. Сигурен ли си? Какво? Попита Джералд, а раменете му се отпуснаха. Да. Ще се свържа с Лок Ейс по-късно днес, каза Терент. Хор от развълнувани писъци от момичетата изпрати птици, които се разпръснаха за безопасност. Маги се опита да си държи ръцете далеч от ушите. Няколко от тях се втурнаха напред, за да прегърнат Терент, а тя се опита да запази ногтите си прибрани. После се опита да се сдържи, да не се разсмее на панирания поглед върху силното му лице. Той непохватно потупа няколко от момичетата по гърба, изпращайки ги да се проснат към майките си. Боби вдигна ръка. За града. Сладолетът за всички обръщайки. се, тя изпрати на Джералд поглед. На Алфа момичетата пищяха. Двама от тях се приближиха до маги. Най-близкият стисна ръката й. Аз съм Андреа, а това е приятелката ми Шанан. И двете момичета имаха зелени очи, дълга къстенява коса и красиви усмивки. Приличаха на вълци. Приятно ми е да се запознаем, каза Маги. Ти също, Андреа. Се засмя. Значи ти си приятел на Теренс. А, не. Просто приятели дори. Когато Маги изрече думите, топлината се покачи в лицето й. Момичетата се засмяха. Маги прочисти гърлото си, опитвайки се да изглежда като възрастен. Чувстваше се като глупачка. Насладете се на сладоледа. Ще го направим, момичетата. Тичаха към паркинга, където всички се струпаха в куп коли, които се движеха бързо по пътя. Теран се насочи към него. Тя прекара времето си през неравния терен. Никой не я заповядвал, включително и сегашният ти любовник. Точка. Забавлението вдигна горната си усна, когато взе ръката й. Алфа Джералд Макдънфи, запознайте се с Маги Малоун. Джералд стисна ръката и в голямата си ръкавица. Приятно ми е да се запознаем, скъпа. Всички те се обърнаха като мръсен черен кадилак, който изкрещя, за да спре. Мъж в лекарска бяла престилка изкочи и си пъхна очилата обратно на носа. В ръцете му беше стисната купчина хартия. Той се наведе напред и наведе глава към малфата. Доктор Филипс, каза Джералд. Какво става? Филип пое въздух и посочи към маги. Резултатите от тестовете са готови. Коржанците са я променили, изваждайки. Маската, той я притисна към устата си. Знам защо демоните я искат мъртва. Глава пета. Маги се настани на твърдата седалка. Погледът и беше вперен в планините извън прозореца от пода до тавана. Терент седеше до нея в конферентната зала на ложите. Недоволството му вибрираше с интензивност, която ускори сърцето й. Алфата съплеменникът му и изпълнителят седяха от другата страна на масата. Глупавият доктор седеше на края, все още с маската си. Знаех си, че не трябваше да позволявам на лекарите вълци да ме ръчкат. Тя промърмори. Вампирските лекари я изследвали в продължение на години, без да открият нищо. Лекарят се крие зад маската. Ние знаем повече за анатомията на вълка и начина, по който работи вълкът, вайле, отколкото вампирите. За съжаление, ако демоните те искат мъртъв, те също знаят за дарбите ти. Теренс мълчеше, твърде неподвижно. За какво по дяволите говориш, докторе? Ръката на лекаря трепереше. Тестовете се върнаха. Тествахме мозъчните и вълни. Те са като обикновен вълк. Очите на лекарите се присвиха над хартиената маска, а тонът му намекна за бедствие. Ноктите се появиха от пръстите й, така че маги скри ръцете си под масата стомахът ти се сви. Как това е лошо? Ами, докторът изчака Джералд да кимне преди да продължи. Ти си от острова и мозъчните ти вълни трябва да отразяват способността ти да прикриваш или прикриваш аромата си. Празната дупка, която съдържаше спомените й, я подигра. Дробовете на маги се нагорещиха. Значи спомените ми се губят не заради вируса, а защото корджаните са се намесили в мозъка ми или мозъчните ми вълни. Очевидно, докторът се наведе напред. Очите му блестяха от интерес. Вашите хора изпращат мозъчни вълни, за да маскират ароматите ви, по същия начин, по който демоните изпращат образи на болка и смърт за изтезания. Моето предположение – курджанците се опитваха да вземат дарбата ти и да те направят оръжие. На демони, на вълци, на всички, които можеш да унищожиш психически. Не мога да унищожа никого психически, каза Маги. Тя дори не можеше да влезе в собствената си глава, още по-малко някой друг. Все още мъжът се крие зад маската. Мозъчните вълни имат ритъм. Твоите са нормални вълни за вълк, но това може да се промени. Просто да бъдеш изложен на собствените си хора, може да промени ритъмът ти. Глупости и умрукът. Натеран удари масата. Маги скочи. Докторът въздъхна. Дори хората разбират, че музиката може да променя мозъчните вълни при децата. Всъщност, вярвам, че вампирите са инвестирали много във всички компакт дискове, които се продават на бременни жени през последните няколко десетилетия. Това, което хората не са разбрали, е, че мозъчните вълни на всеки човек могат да бъдат променени. Не е лесно и има последствия, но е възможно. Значи корджанците са и объркали мозъка. Маги преглътна жлъчката, излизаща от червата й. И какво? Курджанците са позволили на демоните да мислят, че съм някакъв демон унищожител. Терент кимна. Има смисъл. Вампирите те спасиха, курджаните бяха изтощени от войната. Затова пуснаха факта, че си опасен за демоните. Остави демоните да се погрижат за теб. Но аз не съм. Не мога да правя големи мозъчни трикове. Колко готино щеше да е това умение? лекарят направи гримаса и повтори. Все още. Мозъкът ти е бил променен. Кой знае какво можеш да направиш, за да се поправиш сам? Да. Съмнително. Много съмнително. Маги въздъхна. Защо носиш маска? Очите му изкочиха. Не знам с какво още сте се заразили. Съжалявам. Какъв пълен глупак. Роджер се отдръпна от масата. Иванчо достатъчно. Съжалявам, но трябва да напуснете глутницата ни. Чакай малко. Терент се изправи. Не решителността. И странното удовлетворение наклониха лицето на Роджерс. Защитата на глутницата е мой дълг и ще го направя. Вземи я и си върви. Сега. Вълкът на Терент блещука под повърхността. Ти не си алфа тук, задник обърна. Се към Джералд. Имаме споразумение. Маги живее тук. Уау, маги. Се изправи. Никога не съм се съгласявал да живея тук. Един от по-младите войници изтича в стаята, а лицето му е ожулено и окървавено. Пленниците избягаха. Терент вдигна вежда. Температурата спадна с поне 10 градуса. Трите вълка, които ти доведох, избягаха. Ами да вълкът. Сведе поглед. Джералд се изправи. Гневът избелваше устните му. Какво стана? Не мога да обясня. Чухме шум, слязохме в килиите, но там нямаше никой. Не подуших никого, затова отворихме вратите, той. Разтърка лицето си. Двама души са долу, войникът. Избърса кръв от брадичката си. Те избягаха от северната страна на планината, насочвайки се към Канада. Терент погледна вълка. Казах ви, че могат да маскират ароматите си. Знам, но и аз не чух нищо. А на вратата нямаше прозорец казва войникът. Маги стисна ръцете си и потрепери, когато ноктите й се забиха в кожата й. Пак ще дойдат за нея. Роджер се запъти към вратата и избута по-младия вълк навън. Искам пет отбора от по три, готови за тръгване. Да, сър, пострадалият. Е избягал. Роджер се обърна към Джералд. Това е неприемливо. Време е за промяна червеното. Обгърна лицето му. Не ме карай да те предизвиквам, той я се съсредоточи върху Терент. Вземи жена си и си върви. Аз ще се справя с вълците на Вайле той. Да се обърна на петата си и изчезна. Джералд избърса устата си, умората се изпари от очите му. Съжалявам. Загубихме много във войната, а нашите войници все още се бият. Не съм ги тренирал както трябва. Терънс стисна рамото му. Не можеш да се откажеш сега, трябва да отида, раменете. На Джералд се свиха. Живях тук близо 9 века с Лойс. Тя е навсякъде около мен и трябва да си вървя. Да пътувам и да се опитвам да се лекувам. И на мен ми липсва и съжалявам, че си отиде. Но Роджер не е готов да води глутницата, каза Терент, сграбчвайки лакатя на маги и помагайки да се изправи. В момента няма никой друг. Войната ни разтегна много вълци, все още се бият на юг. Не мога да го победя, ако ме предизвика. Той е най-добрият боец, който съм виждал. Джералд поклати глава. Маги се изкашля в ръката си. Той не изглежда толкова велик. Искам да кажа, Терент лесно задържа Роджер вчера. Джералд сви брадичката си и повдигна вежди. Терент не е съвсем нормален боец, нали? Повярвай ми, срещу повечето вълци Роджер ще надделее. Интересно. Раменете на маги се изправиха със странна гордост за терент. Яко, Джералд ай терент. Не мисля, че това е безопасно място, където да оставиш партньора си. Да я оставя. Маги се препъна. Мислех, че искаш да се установиш с тази глутница. Главата на Джералд се изправи, очите му се завъртяха. Искаш да се споразумееш с глутница терент. Не дългите. Му крака изяждаха разстоянието до вратата. Искам безопасно място за моя приятел, докато съм на турнета. Мислех, че е това. Няма да бъда оставен, маги. Се опита да изтръгне ръката си от хватката му. Безуспешно. Освен това, тя не се беше съгласила да се чифтосва с него. Е, съгласих се отново да се чифтосаме. Терент се обърна към вратата, за да притисне прекалено тихия лекар с твърд поглед. Искам да се направят допълнителни тестове на маги и искам да изпратите всички резултати в щаба на кейс за второ мнение. Не ръцете. На лекарите се разтрепериха. Вампирите не знаят за вълците на Вайле, и ако им изпратя данните, те ще разберат. Терент се засмя. На звука му липсваше чувство за хумор. Дейч Кейс знае какво си закусил. Док. Гарантирам, че е информиран за вълчата глутница Вайле и странните им способности. Довери ми се. Няма тайни от краля. Джералд кимна уморено. Изпрати на краля резултатите. Благодаря, каза Терент. Също така искам гаранция за безопасността на маги, докато тя е тук. В продължение на 10 години тя не е наранила никого с никакви демонски мозъчни способности, дори и под изключителен натиск. Тестовете са грешни. Имаш думата, ми, каза Джералд. Терент кимна. Взимам назаем раница, за да отведа маги на безопасно място, а после ще се върна за трите вълка. Войниците ти се нуждаят от помощ. Да, така е. Заплахите са насочени към нас от всички страни. Ръцете на Джералд се разтрепериха. Все още ли си заплашен от глутницата на Аугел? Терънс попита. Да, докато нашите войници не се върнаха, те бяха уязвими за атака, каза Джералд. Маги се намръщи. Кой? Дива глутница вълци, която не принадлежи на кралството. Те искат нашата планина от векове. Джералд протегна врата си. Но те не са твоя грижа. Утре ще тренирам за всеки случай. Терент се намръщи. Ще говорим по-късно. Да вървим, Макс. Тя го последва през хижата и излезе до един стар, но здрав форт камион. Мога да се бия, знаеш, промърмори тя. Той се завъртя толкова бързо, че едва не падна на задника си. Десет години тренировки не правят един боец. Особено когато човек страда от петте сере, това беше добър начин да се каже, че е имала ужасни панически атаки. В момента не те харесвам особено. Той се засмя, мигайки остри кучешки зъби, докато отваряше вратата от страната на пътника. Не за първи път чувам това от теб. Проклятие! Дали спомените и някога ще се върнат? Тя скочи вътре, взирайки се през прозореца в спокойната гора, когато той влезе в камиона и започна игнитията. Бързите движения бяха накарали превозното средство да маневрира по черен път, насочвайки се на юг към града. Подскачаше в таксито, стискаше таблото, ръмжеше на ужасните дубки. Те стигнаха половината път надолу по планината, преди тя да се обърне и да го погледне трябваше да намерят обща основа. Спорът с упорития вълки докара главоболие. Значи си се бил с дядо ми във войната. Терен започна. А, не. Бях дете, когато го срещнах. Инстинктът ти прошепна, че ако изчака секунда, вълкът ще проговори. Може би спомените й се бяха върнали. Така че тя проучи силния му профил. Или просто беше трудно. Терент въздъхна. Преди 300 години живеех в малко селце в Шотландия. Първата война между вампирите и корджаните избухва и всички съюзници на двамата са свалени. Хората ми бяха избити. Напълно, съжалявам, прошепна маги. Той вдигна рамо. Бях само на две години и едва си спомням. Някой ме скри и три дни след масакара дядо ти ме намери. Маги премигна. Моите хора те отгледаха. Теренс се засмя. Не, твоите хора не се смесват добре с други вълци, заради странната им способност. Дядо ти ме заведе при Джералд и бях отгледана с глутницата му до 8 годишна възраст. Какво тогава? Да, не би бедният човек да си е намерил дом. Имах умения, бойни умения, които бяха извън нормата. Освен това, произхождам от алфа кръвна линия, но ми липсваше глутница. Така че се обучих да седя в съвета на Банес. По целия свят тренирах с най-добрите шифтери, вампири дори няколко демона, за да се бия той. Погледна в огледалото за обратно виждане. От 8 годишна възраст съм обучаван да убивам. Тонът наистина те я смрази повече от думите. Звучи самотно. Беше тъмните. Мочи се стоплиха, когато погледна към нея. Тогава те намерих и вече не бях самотна. Сърцето й биеше лудо. Силно. Иска ми се да си спомня за нас. И на мен ми се иска ръцете. Му се стегнаха на волана. Трябва да повярваш, че въпреки, че спорихме и ти си тръгна за малко, ние не се разделихме. Просто трябваше да се успокоиш, разчитайки на някой друг да запълни миналото й. Инстинктите й се превърнаха в съзнание. Не познавам много вълци, но изглежда са били управлявани от емоции. Ако наистина искахме да се чифтосваме, защо не го направихме? Горната му устна се изкриви. Сладко. Твърде сладко. Ти искаше първо да се оженим каза той, клатейки глава. Напълно неортодоксален, малко глупав, но ти си истински романтик. Ами да, цялата бяла рокля, вуалът, ходенето по пътеката звучеше сладко. Тя искаше сладко. Съгласи ли се? Почеса си главата. Съгласих се на всичко, което искаш, освен да ти позволя да се биеш. Не обръщай внимание на тази дума за сега. Ти не ми вярваше. Не ставаше въпрос за доверие веждите му се сбръчкаха. Имаш много добри умения, но ти, искам да кажа ти, непохватен, тя, измърмори. Той сум тя, ужасно непохватен. Опитах се да те науча да се биеш с острията веднъж, но ти почти си отряза крака той. Да се засмя, звукът беше дълбок и свободен. Господи, ти си заплаха, все още беше непохватна, но всеки боец имаше трудности. Тя отвори уста, за да му обясни реалността, когато нещо се удари в камиона. Силно металът е смачкан. Автомобилът премина на страни през пътя, хвърляйки чакъл и протестирайки списъка на димящи спирачки. Страхът премина през нервите й. Маги изкръщя и от ръцете й скочиха ногти. Огън се спусна по краката й. Терент се закле и дръпна волана към центъра на пътя. Вълкът пласка камиона с пълна сила към штант от високи борови дървета. Въздухът спря в гърлото на Магис. Тя се обърна за да срещне диви жълти очи пред прозореца си. Сивата козина беше спластена по гърба му. Слюнка капеше от острите му кучешки зъби. Бучене изпълни ушите й. Цялото й тяло трепереше. Не сега! Не сега! Не сега! Терент вкара камиона в парка. Той простреля ръката си, бутна я е обратно на мястото й и я подпря. Фюри светна в очите му. Бъдете готови за сблъсък. По-късно Форт се блъснал в вековен бор. Стъклото се е щупило навътре и е порязало крака й. Гумите от страната на пътника се обърнаха от пътя и се приземиха обратно със свистене на въздух. Коланът преряза гърдите на маги и черепът й удари облегалката за глава. Светът потъна в мълчание. Тя въздъхна, очите й се отвориха, сърцето й стискаше студено. Теранс грабчи раменете й. Кръв потече от порязване по скулите му и ярост блещукаше в очите му. Добре ли си? Тя глътна въздух. Да, тръпки. Се стовариха върху гръбнака й. Устните й стръпнаха. Паниката я обзе по петите на ужаса. Терент разряза колана си на две с остри ногти и навря главата й към коленете. Останете тук и дишайте дълбоко. Покри си лицето. Тя обърна глава и сложи бузата си на крака си. Стисна устни, и извади нож от бутуша си. В размазано движение той експлодира през предното стъкло. Стъклото торпилира във всички посоки. Тя въздъхна и седна. Порязали се, търкалейки се през качулката, той се приземи на чакъла, като веднага преряза вълка в югуларната вена. Звярат изкръщя и обърна опашка, препъвайки се до припадък в центъра на пътя. Двама мъже веднага се втурнаха от отсрещната гора, като единият вдигна пистолет. Нападателите от предната нощ със сигурност не са отишли далеч след като са избягали. Коршумите рикошираха от метала. Терент падна на коляното си, като бутна ножа от край до край към стрелеца с едно движение на китката си. Ножът се забива врата му и той падна. Другият мъж стоеше най-малко 7 фута, висок, сбъчва вместо съндък. Мускулите на ръцете му изпъкваха, а ръцете му бяха с размерите на тасове. Той се усмихна и се приближи до колата. Синият му поглед се насочи към нея. Тя е Арс брошката. Лежеше дебела и тежка в тихата утрин. Грешка Терент. Да се обърна на север. Хайде да попитаме, казал вълкът с наклонена глава. Давай Терент. Плъзна краката си в бойна позиция. Маги преглътна с поглед към опасната сцена. Парчета стъкло са оформили дупката в прозореца й. Кой си ти? Грегори Нют, приятел на годеникът и Грегори. Насочи палеца си към Терент. Ти не искаш да бъдеш с него. Това е кланът Скини. Терент се възползва от момента и атакува. Наведе глава и се заби в стомаха на Грегори. Мъжете ката пресякоха пътя и удариха земята със силата на разрушителна топка. Чакъл, скали и пръст експлодираха от земята, оставяйки в Грегори изрева и изхвърли Терент от него. Терент се изправи и се приземи на крака. Грегър е обвинен. Маги изкрещя и бутна вратата. Тя падна на чакъла, стискайки камиона, за да остане права. Коленете й се клатеха. Проклети панически атаки. Тя бутна тази. Време е да се контролира. Терент беше около шест фута и половина. Но другият вълк беше по-голям. Трябваше да помогне на Терент. От точка. о. Е сега докато Грегъри може да е по-голям, Терент е по-бърз. Брутално по-бързо. Той удреше, риташе и удреше по-бързо, отколкото тя можеше да проследи. Ударът върна Грегъри с крак назад. Още един крак. Огромните му ръце се изплъзнаха и той най-накрая се свърза с челюста на Теренц. Теренц се прострелян в главата. Бавно се обърна към своя враг. Маги въздъхна. Ужасът се плъзна по хранопровода Огън запали очите на Терент с обещание за смърт. Отиде си чаровният вълк, който харесваше трумавостта й. Отиде си гладкият любовник. Отиде си свирепият боец. Това е убиецът, който са създали. Макар, че в главата й нямаше никакви спомени, тя без съмнение знаеше, че Шет никога не го е виждала такъв, какъвто е в действителност. Нещо, което не знаеше, че липсва на Хет, си дойде на мястото. Ето, той беше... Вълкът се промъкна под човешката му кожа. Звяри човек, обединени в колиба, която никога не сме си представили. Най-смъртоносната форма на двете животни. Това не беше нормално. Той пляска с двете си длани срещу лицето на Грегорис. Костите са щупени. Другият вълк виеше от болка. Терент заби всичките пет ногти в дясната си ръка право във врата на Грегорис, като се дръпна. Грегори падна на колене. Шокът трепкаше в очите му. Боже, трябваше да спре това. Колебливите стъпки към Терент накараха краката й да потреперят. Страхът нагряваше ушите й. Бавно тя притисна вибриращия му гръб. Терент, моля те, не ги убивай. Разбира се, те искаха да я отведат в Шотландия, но не възнамеряваха да я наранят. Дори куршумите не бяха оцелили Терент и бяха по-скоро предупреждение, отколкото опит за убийство. Вълците са били хора, които някога са били хвърляни. «Може би, моля», каза тя тихо. Мускулите се движеха под длънтай. Ноктите му са прибрани. Грегари падна на една страна. Ръцете му стискаха врата му. Терент се обърна и вдигна маги. Земята се завъртя. Сигурност и топлина я обгръщаха. Тя притисна лицето си към нагорещения му врат. Добър въздух. Лож въздух навън. Можеше да овладее паниката. Очите й се затвориха. Трите вълка щяха да оцелеят, но те щяха да бъдат в списъка на ранените за известно време. Въпреки, че шифтарите не са неразрушими като вампирите и могат да умрат от естествена смърт, те все пак ще се регенерират, освен ако раната не е абсолютно фатална. Терент не ги е убил. В момент на ярост, той я послуша. Той спря преди да убие. Тя целу на врата му. Тялото му потръпна. Отново е вдишала. Мисля, че помня, че те обичах, Терент Вилкс. Глава 6 Маги се сгуши по-близо до вълка, докато бягаше през гората. Само за няколко минути той отвори средник вратата на каютата си. Докато умът и може да не помни мъжа, тялото и със сигурност го помни. Думът живееше в аромата му, в усещането на ръцете му около нея. Облиза врата му. Султа и човекът мъж и силен. Да, на някакво ниво тя си спомняше за него. Беше прав. Шет го обичаше. Подяволите, може би все още го е правила. Виждайки го да убива три вълка, крафтава вените и се нагорещила. Като животно, като шифтър, той беше Алфа. Идеалната половинка, която да защити децата, които е искала да има. Някой ден, намирайки челюст, по-твърда от гранит, тя закъса. Неговото слабо ръмжене изпрати трептения право през корема и към нейния пол. Гърдите я боляха. Топлината се излъчваше по кожата й, Усещането беше твърде взискателно, за да се чувства удобно. Нуждата и желанието не държаха нищо на жаждата, улавеща кръвта й. Въздухът се носеше към нея, докато те маневрираха към задната част на кабината. Ароматът на скоч, мускус и мъж изпълваше сетивата й. Задникът й удари дървеното бюро в кабинета му. След това е бил след нея. Ръце в косите й, уста, сграбчваща нейната, дънките му едва съдържаха твърдия член, притиснат към върха на краката й. Тя падна назад, лактите я хванаха и изпратиха телбот, въртящ се от бюрото. Документите са разпилени, химикалките се търкалят. Той разкъса ризата й, хвърляйки копчета, за да се забие в стените. Остата му отиде на работа, проследявайки оголарната и вена до гърдите й. Твърди целувки, твърди устни, топъл език. Ръцете му стиснаха лактите й и я спуснаха към бюрото. Легнала по гръб, краката й висяха, тялото й беше изложено на него, тя заплете пръсти в гъстата му коса. Бесилието се втурна през нея заедно с похота. Двете не трябва да съвпадат. И все пак, с мощния ловец, комбинацията увеличила нуждата й. Остри заби разцепиха с отиена й на две и огън обгърна зърното й, докато устата му го затваряше. Тя изкръщя и се изправи срещу него. С ниско ръмжене той целу на долната част на гърдите и, докато стигна до другото изърно. Човекът е проявил голямо внимание към детайлите. Пот се стича по челото й. Тя се обърна към него, дъхът и се задъхваше. Облизвайки торса й, той посегна към копчето на дънките й. Тя се отдръпна и той бавно ги издърпа заедно с прашките й. Падайки на колене, той се настани, раменете му притискаха бедрата й широко. Жестоката целувка към клитора й едва не я изстреля от бюрото. Лакатят й удари телефона и той се изтърколи с дрънчене. Пърчета пластмаса излетяха. Ръцете й бяха притиснати към дървото. Човекът беше твърде много. Така ли е било с нас преди? Тя изхвърча. Той потърка бузата си във вътрешното й бедро. Мостаците му се стържеха. Винаги завъртайки. Главата си той потопи кучешките си крака в крака и с дланта си вендузи нейния пол. Оргазмът се надигна в нея толкова бързо, толкова силно, че в очите й нахлуха сълзи. Тя примигна. Тялото й се движеше, експлозии се прокрадваха през нея. Боже! Зъбите му се отдръпнаха и устните му се скитаха по могилата й. Той се засмя и я е облиза, въртейки езика си около клитора й. Не! Тя го хвана за главата. Беше прекалено. Една широка ръка обгърна китките й, и опря ръце в стомаха й. Той засмукал клитора и в топлата си уста. Прекалено много. Изрита я и й се зави свят. Той затегна хватката си. Предупреждение. Тя замлъкна. Мини експлозии, изстреляни от нейния пол. Не мога. Ще го направиш. Изтъркаля той срещу нея. Усещанията бяха толкова еротични, че очите й се обърнаха назад. Главата й падна на бюрото. Мускулите й се отпуснаха. Добро момиче, промърмори той. Езикът му притисна клитора й. Не, до да удоволствие. Яздаше думите му, докато търсенето изпълваше тона му. Алфа с пълна сила. И той не я пускаше. Играеше, докато не беше доволен. Истината за мисълта изпълваше желанието във вените и толкова бързо, че дъхът й се нагряваше. Гореща и отчаяна. Хватката му я обездвижи на бюрото, раменете му държаха бедрата и широки. Уязвим, един пръст бавно влезе в нея. Раменете й се стегнаха. Веднъж спорих с приятел за съществуването на гъточката. Въздъхна тя. Искаш да кажеш «Това?» Той размърда пръста си. Електричество се заби в зърната й. Цялото й тяло беше изтръгнато. Тя прехапа устните си. Но един малък стон избяга. «Да, това!» «Хе-ме-ме-ме!» Каза той замислено, устата му върху нея. Пръстът му вътре в нея широките му рамене, жигосвайки кожата й. Може би е време да поговорим за оговореното ни чифтосване неговите. Кучешки зъби са остъргани от страни на много деликатна тъкан. Гублегак, каза тя. Умът е замъглен, тялото й е късо съединение. Ще приема това за да той, бавно я е облиза. Вълците имали ли са по-груби езици от хората? Не, че си спомня да е правила това преди. Но все пак. Не. Чифтосване още един пръст влезе в нея. Той отиде да работи с пур пози, с някакъв сериозен дяволски талант. Вибрациите разтърсиха краката й. Коремните й мускули се свиха. Бели искри проблеснаха зад очите й. Може ли Шифтър да полудее от прекалено много удоволствие? На кого му пука, тя се завъртя към хладната повърхност, нервите стреляха. Топка от светкавици, непокрита в пипалата на пламъка дълбоко в нея. Тя въздъхна, задържайки дъха си, опитвайки се да скочи в огъня. Ако той просто даде малко повече натиск, той смука целия и клитор в устата си. Тя извика, извивайки гърба си, докато само раменете й останаха на бюрото. Оргазмът проникваше през нея на парчета от сурова нужда, най-накрая разбивайки се на вълни от интензивно удоволствие. Яздеше ги задъхана, с празен ум, напрежението озаряваше цялата стая в бяло и тихо. Съзнанието се върна, когато тя се отпусна в каша. Той стоеше, напълно облечен, мъжкото удовлетворение пресичаше лицето му. Погледът му тъмен и съсредоточен, той издърпа тениската над главата си. Твърдият, изваян, естествен мускул се раздвижи, докато ръцете му отиваха към дънките. Беше прекалено мъжествен, прекалено красив, за да е истински. Тя въздъхна. Наистина обичам гърдите ти. Горната му устна се изкриви, докато риташе дънките си. Същото. Уау, веждите. И се повдигнаха. Беше надървен и толкова откачен. Огромен. Тръпки са се стекли в корема й. Тъмната решителност в погледа му изстреля съзнанието по гръбнака й. Странно желание пулсираше между краката й. Отново. Как е възможно това? Голият, истински, терен, Вилкс беше цялата сила, целият хищник. И точно сега, абсолютният му фокус я закова на място. Сърцето й трепереше в женско съзнание. Инстинкт, стар като времето. Една, която я накара да спре, да го гледа, част от нея искаше да избяга. Другата част се нуждае от него, за да изпълни искането в тъмните му очи. Да я вземе както искаше. Той хвана бицепсите й и я дръпна в седнало положение. Топли глани свалиха ризата от раменете й, спуснаха ръцете й. Дъхът й заседна в дробовете. Желанието се въртеше в стомаха и с сурови крила. Еротични искри танцуваха по черепа й, докато той навеждаше пръсти в косата й, накланяйки главата й. Между ръцете си, той хвана лицето й и сложи устата си върху нейната. Сърцето й скочи в действие, докато той я държеше на място, гладът се въртеше през нея. Целувката беше твърда, изискваща, власна. Изявление. Иск. Рязкото ухапване на устната й я накара да отвори уста, а малката хапка – знак, че между тях няма да има бариери – без защита, без криене. Като се потопи, езикът му я е погали, топлината се изтърколи от силното му тяло, за да я е стопли отпред. Ноктите й се забиха в мощните му бицепси, докато пламъците я облизваха в толкова силно желание, че щеше да е страшно, ако имаше време да помисли. Той я е пусна с удоволствие, извивайки усмивката си. Тя преглътна и потърси реалността. Спалня. Топлина пламна в очите му, не плъзгайки. И от бюрото той е обърна с лице към далечната стена. Ерекцията му докосна голите и задни части. Спря да диша. Отново. Ам. Опряна в горната част на гърба и грубата му длан леко я е бутна надолу. Тя обърна глава, опирайки бузата си на изтудения орех. Очите й се затвориха и тя преглътна стон. Кръкът му раздалечи бедрата й. О, Боже! Ръцете му сграбчиха бедрата й, като ги накланяха. На всичко, което е свято. Той се потопи в нея с един силен удар. Тежкото бюро помръдна с крак. Огънят засегна всеки нерв в долната част на тялото й. Зърната й се втвърдиха до стомана срещу бюрото. Главата й е вдигната нагоре, брадичката на повърхността. Стената танцуваше и се променяше във видението й, така че тя затвори очи. Затягайки хватката си, той се отдръпна, бавно бутайки я обратно в нея. Голям. Той галеше нуждаещите се нерви, които тя не осъзнаваше, че има. Той наклони бедрата й в по-висока гъл. Тя обърна глава и погреба лицето си в ръцете си. Прекалено много чувства, твърде много удоволствие. Господи, купнеше за него. Измъкнал се е и се е върнал. Дланите му маркираха кожата й. Дишането му изпълваше тежката тишина. Забит в нея до дръжката, той позволи да мине момент, докато остана неподвижен сърцето й топтеше в ушите. Инстинктът й надделя, докато разширяваше позицията си. Рязкото му вдишване беше единственото предупреждение. Дълги пръсти се забиват в плътта й. Едната й ръка се сви под нея, навивайки се, за да се изравни в горната част на гърдите й и, и да я издърпа към него. Главата й подскочи, гърбът й се поклони. С една ръка я контролираше напълно, когато започна да се движи. Да удрям, да я вземе като вълка, който беше. Силата на ударите му я е притисна към бюрото. Сдържана, тя не можеше да се движи, не можеше да прави нищо друго, освен да чувства. Чувството за безпомощност усилваше всяко усещане. Вдигна се на пръсти и взе още от него. Ще го взема целия. Ударът се увеличи по сила и скорост. Пръстите й трепереха, усещането се извиваше по краката й, дупето й, гръбнака й, чак до върха на врата й. Тя се стегна около него, сграбчвайки го със сила, която изстреля сълзи в очите й. Всеки силен удар пробождаше удоволствие през кожата й. Беше толкова близо, с остър вик на облегчение тя се причупи. Тя изпищя, докато силни спазми я блъскаха в взривни вълни, които се разбиваха в болезнено удоволствие. Тънката линия между двете се размива, оставяйки само усещане. Дълбоко, тъмно, опасно усещане. Чувство, което винаги е знаело, че съществува винаги ще иска. Само Терент Вилкс може да го създаде. Слизайки с плач, тялото й се отпусна. Могъщият шифтер се опълчи срещу нея, шепотът му за името и най-големите целувки по шията й.